съм толкова малък първо, че тия табели да са супер непознато. Нали? Израснали сме с тях. Като, примерно, аз съм роден на булевард Карл Маркс. Той ми беше една от първите табели. И когато преименуваха булеварда и почнаха да махат всички табели, и вече се казва Владислав, табелата от нашия блок, аз я свалих и си реших, че ще я запазя като част от моето детство. Аз съм роден, израснал съм на Карл Маркс, точно до Централна поща. Реших да си я запазя. Постепенно ни попаднаха много други табели. Имах няколко приятели, които се занимаваха с изкупуване на скрап, така да се каже, които при влизането в един завод първо ми се обажиха на мене и аз влизах с флашката да източа информацията. Флашката беше кози крак, сваляхме по 10 на 15, 20, колкото падни хубави табели. Защо решихте в заведение? Ами искаме да им дадем публичност, от гледна точка на това, че нито сме привърженици на това, че миналото трябва да се хули, нито да се превъзнася. За мен е вчерашния ден, по-точно днескашния, продължение на вчерашния. Това си е някаква традиция, един живот, който имал и добрите и лошите неща. И просто това е като една усмивка от миналото. Спомням си го идеално, ходил съм и на бригада за череши, бил съм знаменосец на училището. Имам се всички нормални детски ученически спомени от тогава. Добрите работи от тогава предполагам, че не са тайна за никого. Живееше се много по-безгрижно, много повече имаше време за истинските неща. Детството минаваше много по-нормално. Аз в момента имам дъщеря на 15 години, детството им минава пред компютъра до голяма степен. Тя, бригада и другите останали начално военно обучение и така нататък, се и като майтап от тая реклама, мама е била студентка и така нататък, нали? Клиентите как реагират? Една голяма част им харесва, една голяма част са кефят, други казват, за какво са тук тия табели, ние толкова години ги гледахме, тук преданост към социалистическия братски народ и така нататък. Тия работи са ни втръснали, има на моменти някъде преиграване,